Здравейте, дами и господа! Започвам нова поредица, в която ще играя Майнкрафт оцеляване. Пуснаме в ужасен сноу байом. И да цепим до дърво. За тази вечер ще си направим тук къщата, но не ми харесва, затова утре ще се преместим. В смисъл на играта утре. Но за сега ще си направим ето тук една дупка. Не. Нека ги превърнем така. И ето тук ще направим една къщичка. Нека си направим един меч. И да покопаем. Толкова надолу стига. Сега да започнем напред и настрани. Този клип няма да бъде много интересен, но нищо. Нека да продължим и да си вземем крафтинг тейбъла. За сега толкова голяма стига, после може да я оголемявам. И между клиповете може да я оголемявам, не знам. За да не би губя времето. И толкова стига до сега. Да вземем отгоре крафтинг тейбъл. Нека да си изходя цялата кирка, поне. Добре. Пак не се щупи. Гати кирката. Сега слагаме тук крафтинг тейбъла. Една печка. И ще излезе навън за дърва. Брада да си направя. Така.
Вече започва да се стъмва. А аз наоколо не виждам дървета. Ето натам има. Следващия епизод може и да се преместим нататък. Сега ще отсеча това дърво. Някакъв съндък тук. Какъв късмет. Супер. И нека да вземем и често. Добре. Търсих дърва за факли, но ето една факла имаме за къщата. Утре на другия ден ще отсеча още дърва. Докато е вечер, какво докато е вечер? Не знам. Имаме. Супер. Ще направим и 2 или 1 врата, зависи. Защото нямаме никакви дърва. Ето така. Не. Ще сложим отвътре. Така. И ще направим още една врата. Не. Така. Хоп. Хоп. Ще отсеча някакво дърво тук. Малко ако има. Понеже ми трябва съндък. Аз имам. Да съм прост. Ама чак пък толкова. Дали става да се отвори? Не. Ето тук. И сега ще си направя много малка мина. Хоп. Да видим дали ще открием нещо. Въглища. Супер. Сега ще се върнем само да направим тук малко факли, защото абсолютно нищо не се вижда.
Доста въглища, хубаво. Да. Ще попая още докато свърши тази кирка и ще приключим този епизод. По-нататък, като се поразвия, може да правим някакви автоматични ферми и други неща. И кирката да свърши. Нека се качим. Навън сигурно е вечер, да. Така. Въглищата направо в печката. И да, това беше за този епизод. Харесайте клипа, абонирайте за канала ми и следете другите епизоди от поредицата. Чао!